баща му и бащата на баща ми, баща му на брат му винаги са произхождали от Коват. Що проблем ли? От златните, от табена, дискотеки, такова на морето, що проблем ли има? Винаги съм бил едър бизнесмен, винаги съм бил едър, си въртим ключовете от колата. Сега си правим преглед на печата. Проблем? Проблем ли има нещо, а? Така, сега започваме с традиционното забавката преглед на голите сливи. По-вестници. Така, Милен Велчев, гол. Юлиана Кълчева. Гола, бати. Юлиана Кънчева, гола. Значи сектите у нас. Сектите. Аз имах един приятел, дето влезнава в секти. И се обръсна гола глава и си връзнава плитки. Бати тапанара и се разходиш и се търсеш такъв по улицата. Се тресе. Аз съм секта! Никога не си имал проблеми с моят бог на турото GTI AML 358. Елате се застреляме, нека се отрепваме. Ара се отрепваме, бе. Ара си шипнеме главите, тук потече кръвта, се разтече. Това не беше цензурирано, извинявам се. Винаги съм бил скейтбордист. Шест марки, Audi A6. Do you like Audi A6? Audi. Ще ме кър нещо, когато се видиш с малко предаване. Заспал ме чузи месъл, а хуй му остана вън. Случайно минала пчела, навярно за медес дошла. Съзряла ме чуви и каза: червена роза ще той. Сочи си иглата и бодна мечо по тъщата. Стана мечо и изрева, а мамица. Стана мечо и изрева. Не, урт, не, стига.